Białe kocie gadzie piano, oto śmiewki osiedlano. Kam wałszywna ta ziemia, pełna ze sprykami nieszta. Tam, kiedy tu sady cata, gospodari na stranata. Любов та й добротата, це зарадя тва світината. Діче моє, мабу, конче, заубірай піхоонче, вавдовзі полікс красотата, ті прославя свободата. Невероятен пролетен празник за 15-та поредна година организира община Тунджа, кметство и читалище село Теняво. Конче ми вода не пие, стой не. Този празник се случва и е устойчив във времето благодарение на хората. Това са собствениците на конете, които знаят колко грижи са необходими за отглеждането им и ги полагат с огромно желание. Това са състезателите, които неведнъж са ни показвали какво значи хармония между ездач и кон. И докато го има отношението към отколешните традиции на народа ни, ние ще изпълняваме ритуала с захранването, ще провеждаме кошиите и ще се радваме на грацията, силата и устрема на конете. Това ми дава увереност, че и днес ще се получи хубав празник и успорвана над превара. Нека победят най-добрите! Желая на всички вас, участници и зрители, здраве, щастие и една плодородна и успешна година! Празникът на коня и конния спорт и тази година събра почитателите на благородното животно на Герена край Теняво, за да видят вековната връзка между човека и животното. Най-вълнуващи бяха кошиите на къси и дълги разстояния. Жокеи умело яхаха своите коне, за да покажат силата и връзката помежду си.
кон, най-атрактивен ездач, най-бърз кон бяха само част от призовете, които връчаха кметът на община Тунджа Георги Георгиев и кметът на Тенево Димитър Комитов. Отказвам се, че това е една магистър, Сашо е една успихтър, може би заради наградата, Сърния Космети за Людо. И сега искам Сърния Космети за най-младия участник. Ако е... Това е пише много, прочитам много вятър. Добра. Георги И сега вече сме в кошиите, къде са кошия? На трето място в къщата кошия се класира Георги Димитров! Ако смете за жаба, Георги Димитров! Трето място в къщата кошия! Ето го видава! И подаръка е наградата! Второ място за Митко Атанасов! Номер 5, Митко Атанасов, печели второ място. Беше много емоционален по време на състезанието. И големия победител в късата кошия е Атанас Тасков! Трето място за Йордан Еленов. Второ място в дългата кошия за Георги Димитров. Първо място в дълга кошия за Наско Русев. Аплодисменти за Наско, аплодисменти за всички наградени. Благодаря ви, че бяхме заедно. Спортен е от 2023 и очакваме по същото време и до нови срещи. Приятен и успех! Поддържането на традициите живи и предаването им на идните поколения е задължение на всички нас. Нашите обичаи и празници ни открояват и показват нашата уникалност пред останалите народи. В този ден, за 15-ти път, подобаващо тържествено, ще дадем старт на конните надгагвания в Тенево, за да бъдат здрави и силни нашите животни и най-важното верни на своите стопани. Този ден е мерило за грижите и любовта на стопанина към животното през цялата година. Затова на кошията идват най-силните и най-добре подготвени коне. Прекрасна е гледката на кони човек, след и в едно да припускат болно като вятър. Очаквано в третия месец на годината и природата се събужда за нов живот. А в сърцата на хората трептят надежди за спортен дух, хубаво време и богата реколта. На днешния ден съчетавам в себе си очакваната пролет и кръстата на коните на бягване. Бъдете една прекрасна символика, носеща ни успехи в празници, в очакваните ни трудови делници.